Аристотел посещава тютюневите компании през деня, опитвайки се да убеди главните купувачи да направят поръчка. Дори и малка, само за да има начало. Минавали седмици, а той всеки ден се опитвал да показва и обсъжда мострите си, но не успял да стигне до човек с власт, за да вземе решение. Ето тук има една много яка история. Аз бях поснал един пост в LinkedIn, за който имаше и малко хейт, но това според мен е проблем, който се среща в моята генерация. Аз съм набор 99, нали, Gen Z генерацията, които не са достатъчно настоятелни да получат това, което искат, защото просто сме израснали в много по-лесен живот. Ето какво се случва, вижте какво правим нас. В крайна сметка, избрал една конкретна компания, за която вярвал, че може да му даде добър шанс. Била известна с това, че в миналото е експериментирал с нови продукти. Макар че купувачът вече отказал да го приеме, Аристотел стоял всяка сутрин пред сградата, докато не се научил да разпознава президента на компанията. Хуан Гаона се казва. И когато инстинктивно усетил, че моментът е подходящ, го спрял на улицата, точно преди да влезе в сградата и с най-добрия си испански му обяснил, че има мостри от вълнуващи нови тютюни, но не успял да се среща с никого, който може да вземе решение. Гаона бил впечатлен от искреността на Аристотел и усилията му да говори добър испански и уредил официална среща на следващия ден с ръководителя на отдел покупки. След като главният купувач пушил, опитал и проучил различните листа, го попитал за цена. Аристотел му дал най-добрата и най-ниската възможна цена. Идеята му била да изгради постоянен клиент, който да прави поръчки отново и отново, след като продуктът се наложи на пазара. Нямал намерение да бъде отхвърлен заради високата цена. Много умно. Значи той иска да промени навиците на цяла държава да пушат определен продукт. Тоест единственото, което трябва да направи, ако знае, че е по-добър, а той очевидно е, защото е по-ефтин, трябва да ги накара да почнат да го опитват. Нали, тук звучи малко, хората ще си мислят за наркотици или какво ли не, тук се едно ги прави зависими, но знаете, че на 20 век тютюнопушенето е било приемано за нещо супер нормално и всички са го правили. Бил готов да приеме минимална печалба само и само да получи първа поръчка. Резултатът – сделка. Били закупени тютюневи листа на стойност $10 000 и Аристотел у нас вече бил поел по пътя към своето богатство. Замислете се само, през тези години момче на 18 сключва сделка за $10 000. Кой знае колко пари са това сега? В смисъл $10 000 по това време, това говорим за 22-3 година, ако не се лъжа, са страшно много пари. Желанието му да има собствен бизнес е толкова голямо, че нищо не може да го спре. Той е бил изключително настоятелен, но в повечето случаи е получавал това, което иска по много любезен начин. Значи той не е бил към хората, с които е работил, между другото не е бил агресивен, което е много странно. Бил е агресивен към семейството си. Да, звънял е, да, ходил е на място, да, чакал е президентите на компанията, но винаги винаги се отнасял с уважение. През следващите 2 години, все още работейки в телефонната компания и живеейки скромно, Онасис продължил да внася тютюн в Буенос Айрес, където успял да увеличи консумацията на ориенталски тютюн до 35% от общото количество, използвани в града. Това се равнявало на около 2 милиона внос на стоки, като личната печалба на Онасис надхвърляла $100 000. Това е през следващите 2 години само, той тук още е в раници си 20 години. Бъртовче, т.е. раници 20 години, не, той още не е бил навършил най-вероятно 20 години.